Днес ще играем Майтон 2 и ще го водим до тоалетна, ще го храним, ще го къпим, ще го приобличаме, ще се играем с него, ще му даваме да спи, ще му даваме да пие, ще тренира, всичко ще прави. Сега ще почваме и след няколко дни ще може да направим игра на Roblox. И тази игра ще играем с мои приятели. Айде, сега започвам. Гледай, само се пика, пък не ходи до тоалетна. Така си нещо. Това... 10 поничка. Айде да ходи, какво не съм. Ти си вече на 15 години, още като бебе. Ай, ходи. Гледай това бебе тук те гледа. Айде, че като те гледам няма да се занимавам с теб. Пак реклами. Айде, тук няма да му затварям вратата, да се затваря. Айде, ти ще ядеш капун. Абе, я по-прилично, бе. Научете се малко наред, бебета. Сега ще го нахраним. Ай, тихо, ай го на дата, бе. Яш. Да си малумния. Хайде, сега ще играй бокс. Ана, малко се прибия, ма голяма работа. Браво, много хубаво. Сега си го плаща, аз няма тук да се занимавам с тебе. Сега си едината ура. И тук не за него тази игра, тук аз съм игра, съм изкарвам игри. Много кефа. Много хубава измислена игра. Приби се. Много хубаво. Браво. Браво. Сега на какво? Ще го водим със съб... Не, ще играем нещо. Какво е това? Бокуци. Ще играем от тук някакви игри. Кое? Това? Бебешки игри, където се прави едно и също в тях. Хайде, приливай се тук. Сега какво да играем? Тази. Ко? Колко е бъга? Ау! Много съм бебе. Хайде. И хора, видеото трябва да свършва. Чао!
сме тук. Чао!